И здравейте хора, днес ще ви покажа още един клип на Майнкрафт, в който ще ви покажа как се прави капан. Чакайте да направим един свят и да изчакаме да зареди. Така. Сега ще зареди и готово. Сега да видим къде ще го направя. Тук някъде ще бъде. Ето тук. Да, ето тук. Вижте сега. Взимате дърво и поставяте две купчета така, бутон и другите неща, които ще ви трябват са ето такива релси, такива и такива. Ще ви трябва и пистън, не стики пистън по-точно. Ето такъв Redstone Repeater и Redstone. Също и Redstone Torch. Така. Вземате ето това, ето тези релси, поставяте ги така, след това правите по дължина колкото си искате. Ето така да бъде. Поставям една такава релса, след това още такива. Ето така. След това изкопайте една дупка, която да е ето така. Влизате в нея, поставяте пистъна, два пистъна. И зад тях два репитъра, Redstone, след това два Redstone репитъра и ето до тук ставяте Stone Torch и го щупвате. Оставяте го и го щупвате. И ще ви се получи ето тази дупка. Изкопавате я колкото и да е дълбочина. И ако искате жертвата ви да умре, слагате и лава. Ако не искате, без лава. Така. Аз ще я направя без лава. Така, след това пак слагаме Redstone Torch. Чупим тази рълса и слагаме детектора ли. Така. Тук съм сложил още един Redstone Torch, но не трябва. Вземате и трева. Закривате това, което сте направили с трева. Така. Сега да вземем и Bone Meal. Първо да го намеря. Ето го. Ще направя тук всичко да е с трева. Ето така. И един мини карт. Поставяте го. След това, когато
когато нещо се качи вътре, трябва да се натисне този бутон и видите сега. Чакайте, че нещо се обърка. Трябва да вземем пак релси. Така. И редстоун торчът, ето тук да бъде. Слагате мини картът. И пак направих грешка. Така че повече да бъдат тези вируси. Ето така. Ставям мини карта и сега той ще падне вътре и ще бъде затворен. Виждате ли? А когато искате да го вземете, влизате тук, чупвате редстоун торча и ето го долу. Това беше от моя клип, дами и господа. Довиждане!